Вселената на Салвадор Дали пристигна в румънската столица. Най-голямата изложба на испанския художник със 170 негови творби вече е подредена в Аркуб, културния център на Букурещ и очаква широката публика от 13 декември до 12 май. Проектът се оценява на 30 милиона евро. Посетителите ще имат възможност да видят големи и малки скулптури, такива от стъкло, графики, гравюри, литографии, златни миниатюри, бижута с рубини, диаманти, изумруди и сапфири, които са създадени от сюрреалиста и илюстрират неговия гений. В изложбата е включен и известният диван, направен във формата на устните на актрисата Мей Уест, но и елементи, които препращат към вселената на Салвадор Дали, като слонове, носорози, часовници, пеперуди и ангели. Творбите са част от колекцията на експерта по модерно изкуство Бенямино Леви. Той се запознава лично с художника през 60-те години на миналия век и му поръчва серия скулптури от бронз, а по-късно става негов агент. Още с влизането в Хана Габровени, построен от българския лекар и възрожденски деец Никола Василиади, където днес се помещава Аркуб, в миналото се събирали хъшове, публиката ще бъде омагьосана от танцьорката на Дали, от воланите на роклята и нейните чувствени движения в ритъма на фламенкото. И времето танцува в ритъм в една от най-известните творби на Салвадор Дали с един от любимите му символи – растичащия се часовник. Бронзовата скулптура от 1979 година пресъздава вечното време, което ту ускорява, ту намаля, ту се разтяга или втечнява. Цяла зала е посветена на стъклените скулптури, които Салвадор Дали започва да създава през 40-те години в сътрудничество с известната фабрика за кристал Даун във Франция, материал, който за Дали представлява идеална среда за израз на метаморфоза. Скулптури като Венера с чекмеджетата и Чипендейл носорог улавят същността на течната мека материя и мистериозната й трансформация в твърд материал. Не по-малко впечатляващи са златните миниатюри и монети, вдъхновени от бижутата в двора на краля Слънце Луи 14, както и скулптурите с бижута като Алиса в страната на чудесата, Триумфиращият ангел и Еднорогът. Изложбата разкрива и Салвадор Дали като илюстратор с творби вдъхновени от и посветени на фантазията, сънищата и религията. Чрез модерни технологии публиката ще има възможност да взаимодейства с някои от най-известните творби и символи на испанския художник и да изследва скритите детайли на творбите му.